Здравейте хора мили! Още станах преди 5 минутки. Добре, 10 да се каже. Обаче исках да направя много бързо нов клип, тъй като ще излизам след 1 час и трябва да се приготвя. И реших набързо да направя един клип. И то е за нещата, които аз най-често ям. И вие също в коментарите искам да напишете нещата, които вие най-много често ядете. И моите ще ги виждате на картинка. Ето тук. Така. Първото нещо, което ям най-много и най-вредното са тези дюнери. Да, аз обичам дюнери, но знам, че са вредни. Никой не може да се изключи от дюнери. Да. Второто нещо, което често ям, са ябълки. Ябълките са полезно нещо. Не градя кое е полезно и кое е вредно, защото в момента нито съм на диета, нито нищо. Третото нещо, което често ям, говоря през лятото, е това. Тази вкусна диня. В принцип искам да намеря някъде без семки, но никъде не намирам, защото много мразя семките в динята, дори и белите, нищо, че те се гълтат, то някои гълтат и черните, ама аз не мога. Четвъртото или петото нещо, вече не знам, не помня, ама майче беше четвъртото нещо, което често ям, са круши. Да, като излизахме с приятели, само беряхме от дворовете круши, защото там живахме набелязан един любим двор, който имаше много хубаво дърво с круши, само там беряхме. Един ден сме пъснал в края черве. Следващото, петото май нещо, което ям да се каже прекалено често, е само филия хляб. Наистина ям прекалено често. Прекалено често. Сигурно на всеки час ям само филия, без нищо намазано отгоре. Дори чубрица и маргарин, без нищо, просто само филия. Следващото, шестото май нещо не знам, което ям или пия по-скоро, е това компотче. Най-често с сливи или ягоди вътре. Или пак праскови. Това също ям често. Следващото нещо е шоколад. Кой не обича шоколад? Но просто не го ям чак толкова често, но казват клипа ми за любимите ми неща, които ям, така че вредно, полезно няма. Следващото е, значи това съм сигурна, че почти никой не го обича, но аз пък го обичам. Форми. Да, аз го обичам. Следващото нещо, което между другото, честно да ви призна, аз опитах за първи път на морето. Такова, ето. Това миди. За първи път опитах на морето миди, наистина, печени. И ми хареса, честно казано, няма спор. И последното нещо, което аз изреждам нещата, които най-много обичам. Аз имам малко такива неща и последното, което сигурно би трябвало да ми е на второ място. Но да, аз в клипа го сложих на последно място. Това са макарони на фурна. С сметана, много обичам. Да. И може би последното нещо, което много обичам, е баница с кисело зеле. Много обичам. Да, това беше клипа от мен. Надявам се да ви харесва. Както споменах, долу в коментарите напишете какво ви обичате да ядете най-много. Аз изредих моите 7 или 8 храни. Не знам, ще видите долу и ще има ето тук числа, ето тук някъде, тук или тук, или там, навсякъде, не знам.
Да, това беше клипа за днес. Надявам се да ви е харесал и за